Здравейте, хора! Това е втория клип за днеска. Днеска ще играем отново в Уис. Ще отваряме пакове, разбира се, както виждате. И да. Да почваме. Коноплянка. То дори не знам как се произнася името му. Кабай и Гонал. Все едно. Все едно отварям силвър пак. Само силвъри тука. Боже. Ракетич. Пак нещо. Аре. Гьоце. Ала. Виктор Валдес. Нищо пак няма. Масчерано. No. Информ, ти да видиш. Но не е такъв, който ми трябва. Аре бе, дай ми Неймар, Меси, Бел, както искаш, дай. Но не без бумеянки такива. Стига бе. Заза. Миранда. Аре, какви сте глупаци, бе? Ако така смятат... добре. Годин. Торе, добре. Ама не ми трябва Торе. Искам някой свръх добър. Дехе, yes. То Дехе е много от... Абе, това Рафиня хубава от Барса, ма... Не ми трябва Рафиня. Отчаях се вече. Само компания Кедира, Пепе... Добре. Аз всяко видях Пепе. Аре, бе. Един добър ми дайте. Ковачич. Отворя два наведнъж. Иско. И някакъв информ. Няма смисъл да коментираме това. Само Налдо и Налдо. Да. Но вместо Налдо може в началото да сложим и О и става Роналдо. Ще е по-хубаво. Сам ти късва информ. Добре. Само ми харесва. Може и по-хубаво. Игуин. Добре. Добре. Чакайте, някой е качал клип. Кой? Аз. Да, първият ми клип, верно. Който качвах днес. Каква шматка съм.
Сила. Викам се Ксила. О, боже. Касиес. Марсело Арнаутович. Нани. И нищо друго. Добре, хубаво даваш годин, ама да е нещо друго. Да е годин. Да е годно. Левандовски информ. Изящи се. Само това да ми беше наистинската фифа. Щеше да е готино. Ерда Туран. Да. Ма за съжаление. Не. Ако тая игра можеше те играчи да се качват към истинската FIFA, щеше да е супер яко. Да ми се паднат Меси, Роналдо, Суарес и така нататък, направо ще скочи през терасата. Аре, дадохме ми един добър, почнахте с... добре, Лапорти, добре. С някакви тъпаци. Няма смисъл да го коментираме това пак. Или както тук е написано Пакс. О, Коста. Дългас Коста. Той е много техничен, между другото. Направо като му гледам клиповете в YouTube, направо не знам къде са му краката. Толкова бързо се ги движи, че... Yes. Кара 7. Кристияно Роналдо. О, какво съм знае? Yes. И сега какво? Как ще си го сложат? Гадно. Добре. Хора, това беше всичко от мен. Абонирайте се за мен, харесайте клипа и долу в коментарите пишете игри, които да играя, но игрите да са за телефон. И чао!